Защо ми толкова лагаво, бе? Хора. Боже мой. Гетта, слушай. Гет. Направи сега една много бърза игрица. С новия скин на Анджело. Хора. Ето го. Ето го и новият евент. Хора. Кефи ли, бе? Честно, моля. Ето. Аз съм много неточна с Анджело. Дано да имаме... Да я се. Не, сега просто не. Да, убиме. Добре. Ние ги водим, нали? Казахме, че ги водим. Водим. Бачим. Ето, идей така. Остана, бе. Аз малко си сега съм сейвам, докато говоря на камерата. Но ще отворим. И сега ще направя батъл. Виктор. Да, браво. Okay, challenge accepted. I am so done. Time to spill the tea. Toxic tears. Victory! Бързо, де. Не, дай. Добре, сега трябва да го отворя, моля ти се. Също. Къде ми е? Ооо, беше скам. О, мисля, легендари! Добре, чао!